Сега. Пълен. Ляв. Дай напред. Сега. Сега. Дай напред. Малко. Дай напред. Дай още малко. Още малко. Сега. Парти. Не бе. Дай още напред. Сега парти малко. Напред. Дай напред. Ние не ходим на града. Ходихме там в Мерцес. Дайте ще ме есть къдо? Вира Мерцес е една не видим сега това маски работи. Дайте ще ме още къдо. Там също да дойдя до Аз мисля, че Мерцес е града. Дай са пълен. Пълен дай. Имате ли? Есть за долу? Сега. Дай сега. Така. Дай. Кой ще завърши? Дай. Сега, давай, сега те как. Дай, как ти чакаш на този пас. Дайте си го назаре. Пак си говори. Спора. Батко. Сега. Спора е слугата. Спора. Първо по-навъз. Назад, бавно. Давай. Татка, кола нападна гълъб. Кола нападна татка.